Вината и просекото на Весковадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Весковадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Весковадо. Хилядолетна култура в една бутилка. Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Дарт. Това е поредната ни среща в предаването на Чаша вино. Аз съм Десислава Танасова, а при мен днес е един изключително колоритен, интересен и много добър събеседник. Представям ви писателят, поет, творец, може би и малко музикант, Герасим Балабанов, по-известен като Геро. Той ще ни разкаже за своето вдъхновение, за дебютната си стихосбирка и всичко, което вълнува душата му. Геро, добре дошъл. Благодаря. На чаша вино. Благодаря на здраве. Ви за поканата. Аз ще се въздържа, защото не употребявам алкохол, но вие както искате. Но ще ми правите компания на мен, за да може предаването на чаша вино все пак да има своето послание. Точно така. Ами на здраве. Да започваме. Да, благодаря ви. Геро, разкажи ни сега, нали може да си говорим на ти? Разбира се, да. Какво те вдъхнови да създадеш тези красиви думи? Еми, аз прочетох цялата стихосбирка и наистина съм впечатлена. Да. Имаш малко по-различен стил на писане, може би от по-стандартните поети. Какво всъщност те вдъхнови да започнеш да твориш? Ами, това е цял живот събирани стихове. Вдъхнови ме начина, по който словото може да се излива и композира и това да му придава сила. Имам една такава мисъл за себе си, че аз съм всъщност един художник, който не се научи да рисува с цвят, затова рисувам с думи. Но по, душа, но по душа се чувствам художник, въпреки че рисувам за удоволствие, но не съм много добър художник. Има един такъв момент, в който, момент от живота ти, разбира се, в който си се опитвал и да свириш, да твориш ноти, да твориш музика. Занимавам се с музика. Имам даже един готов албум, качен в SoundCloud. Не го слушат. Ще го видим ли готов? Ами той е готов като демо, като демо записи, песни, но по принцип, за да стане нещо по-сериозно, трябват връзки, трябват хора, които разбират от музика, които могат да я продуцират. Иначе по моя текстове има писани песни по мои текстове. Благоевградската група Black Rose направи една много хубава песен, Буз за моята душа. Също има един приятел, Кирил Начев, той направи три песни по мои текстове. И така, харесват им на хората, щом правят и песни по тях. Тоест, твоето силно оръжие са думите, след като ги използват и в текстове. Да, смисъл в думите съм най-силен. Това е и то в поезията, не толкова в прозата. Да, прави впечатление, че наистина поезията, така... Да. Защо градът старците пътят? Ами градът, това е Благоевград. Това е моя град. Да кажем само, че си роден тук, израснал тук. Тук съм роден, израснал съм тук. Бил съм в чужбина много време и ми е липсвал града ужасно много. Даже съм се чудил дали някой ден отново ще го видя. И затова градът е нещо като свято за мен, нашия град Благоевград. И се надявам, възлагам огромни надежди на новия ни кмет, да направи града ни наистина един център на културни живот. Всички се надяваме да се превърне в така желание и мечтан град, такъв какъвто би ни се искал на всички нас да изглежда. Какво те накара да се върнеш и защо Благоевград? Можеш да твориш навсякъде. Няма граници. Ами, да. Накара ме да се върна носталгията. Исках да бъда сред хора, които говорят майчина ми език. Аз разбирам прекрасно английски, мога да разбера какво си говорят хората около мен, но чувството да разбираш хора, за да говорят майчинът език, когато седите на кафе, когато от другата маса се дочува друг разговор и ти също така съпричастен, това за мен е необяснимо и затова мисля най-вече се върнах. Само хората, които са били зад граница, могат да разберат да усетят подобно нещо. Старците? Старците са винаги били мои любимци, защото винаги съм се възхищавал от тях. Те са, особено нашите старци, за жалост, нашето правителство... Като старци го казваме в най-добрия смисъл на думата. Да, за жалост, нашето правителство не се отнася много добре към тях. Аз съм за спешно вдигане на пенсиите. Надявам се това да се случи в най-скоро време.
Всички ние се надяваме, че ще има повече социални мерки и всички неравенства ще бъдат в един момент така балансирани, защото е изключително важно да се грижим за възрастните хора. Те са историята, те са поколението и те са всичко, което, откъдето родът. Точно. Корените, които са създали. Да, да, да. Започваш градът, старците и пътя по един много интересен начин. Отново е прохладна вечерта. По градския площад, сред тъмнината му, безгрижни, неми хора се разхождат, жонглиращи из въздуха с суетата си. Кажи ни малко повече. Бягаш ли от суетата? Ами... От градската суета. Да, вече така приключих излизането по заведения на нощем. Едно време излизах доста време, но така вече не е моето. Вероятно не от възрастта, просто си преосмислил приоритетите да, си. Да, предпочитам да се стоя вкъщи, имам какво да правя, никога не ми е скучно. Да, има какво да правиш, ето имам доказателството. Ако мога да използвам вашата платформа да благодаря на хората, които направиха тази стихосбирка реалност. Ето можеш да погледнеш към тази камера и да оправиш своето послание. Да, първо искам да благодаря на Еми Канайкова, която повярва в моята поезия и застана зад нея по един безпрецедентен начин. Мисля, че тя е един изключителен меценат за това, че ние имаме в нашия град, можем само да се радваме. Също така да благодаря за предговора на Петър Вълков, за илюстрациите на Еми Димитрова и за Рики, който свърши огромна работа, Гроздан Готев Рики, който свърши огромна работа по предпечата на стихосбирката. И благодарение на него тази книга стана реалност. Въобще всички замесени, голямо благодаря и аплодисменти. Голямо благодаря и книгата е правена с много любов и мисля, че затова се получи хубава книга. Да, и толкова любов лъха наистина от нея. Аз не знаех цялата история, нали, с всички, които са замесени в тази книга, но наистина, четейки всеки един лист от нея, лъха много внимание, лъха много любов и не е написана просто от скука. Написана е с душа. Да, да. Написана е със сърце. Сънувам думи, които имат лица. Очите им ме гледат възмутително. Защо възмутително? Ами не знам и аз. Това се сънища. Не мога да ви кажа. Това се сънища. Обичаш ли често това, което сънуваш, след това да го пресъздаваш? И сънуваш ли често такива неща? Не, не. По-скоро не. По-скоро като вървам някъде по града и ми идва някакъв първи стих, който ми зазвучава добре. И после като се прибера, седам на компютъра, пиша първия стих и виждам натам дали ще дойде от само себе си целият стих, цялото стихотворение. Доста дълго време всички тези думи са седяли в пространството, в интернет пространството, без да бъдат стилизирани така красиво оформени в тази книга. Защо? Кое те спираше? Какви бяха твоите опасения? Може би така е било написано да стане първата ми стихосбирка на 44 години. Не случайно, може би цифрите. Издавам за първи път. Имам публикации по списания, но отдавна, като доста по-млад, имам публикации в някои списания. Но за стихосбирка просто не е бил дошъл момента явно. За което мисля, че е добре, защото книгата наистина, пак го казвам, се получи много добра. Сега вече си озрял и може би се чувстваш така доста по-готов. Да, чувствам се така удовлетворен. Нали? Знаете, Борхес казва, че писателите като умрат се превръщат в книги. В история, да. И в герой. Наистина има нещо такова. Разкажи ни за другата твоя страст, музиката. Кинорежисурата също. Ами да. Много, толкова си колоритен и с толкова много неща се занимаваш, че не знам дали ще ни стигне времето да разкажеш. Ами благодаря ви. Музиката е удоволствие за мен. Много обичам музика. Слушам всякаква музика. Народния фолклор ни е много на сърцето ми. Обичам да слушам. Може би и не случайно, все пак сме тук от македонския край. Да. Тези ритми заиграват. Да, много обичам македонска музика. Обичам носиите. Каква красота е направена да изглежда толкова хубави гносиите. Да, и цялата история, която е запаметена. Цялата история, да. Много ми харесва. Иначе за моята музика, като на шега просто. Така за... Вероятно тя пак също е толкова лирична и нежна, колкото и текстовете. Ми, може да се каже, те да знам. На мен ми харесва. Ето, това е важното, разбира се. Щом сам си я харесвам, други да не я харесва. Аз съм сигурна, че всеки един ще оцени, ако я чуе. Но как се развива в тебе това любопитство към изкуството? Как се зароди? Ами, аз съм анализирал себе си по този повод и мога да кажа, че баща ми, който вече не е сред нас, 2019 година почина, светла му памет, той още от малки деца купуваше каталози с картини. Значи всичко се заражда в детството. Всичко се заражда в детството и аз
Той купуваше Рафаел, Микеланджело, Леонардо да Винчи, сборници с рисунки на различни художници. И просто още от малък съм разглеждал тези... Да, той те е подхранвал с това изкуство. Да, да, да. И благодарение на него съм развил усет към изкуството. Аз мога да не рисувам много хубаво, но пък мога да преценявам кое е хубаво, като го видя. Да, да, просто имаш този поглед. Кое ми говори нещо на мен? Да има изразителност. Може да е най-грозната картина, но в нея да има енергия, която да дърпа зрителя, да я хареса. Нещо, което с просто око не може да се забележи. Да, разбира се, трябва така да има професионален поглед. Каза, че не ти се е получило с картините. Ами, да, смисъл... Рисувам ги, на мен ми харесват, но не съм школован художник. Не съм... Любител. Любител просто, да, за удоволствие. Не рисувам много често, само когато ми се рисуват. Когато дойде вдъхновението. А когато какво обичаш да рисуваш? Само коне и тигри. Само коне и тигри? Да. Нека да разкажем сега. Защо коне и тигри? Защото ми стана много любопитно. Ами конето... Аз знам, че конята ми е любима, си символ любимия, на силата, да, нали? И на свободата. На свободата, да. Конете са ми любими от малко дете. Много исках да имам кон. Но така и не се случи. Сега някой ден мисля да отида до някое село или... На конна езда. На конна езда, да. На конна езда. Много ми се иска. А тигрите също много ги харесвам. Не знам защо. Има една индийска поговорка. Не се оплаквай, че Господ е създал тигъра, а се радвай, че не му е дал крила. Охо, доста добре звучи. Да. Да, но и двете животни така по някакъв начин имат символика. Нали, на сила, на мощ. Да, да, да. Грациозни са. Вратно, може би това забелязваш в тях най-вече. Доколкото знам, обичаш и портрети да рисуваш. Ами, не само... портрети не мога да рисувам. Това е много трудно нещо. Аз, за мен художник е този, който може да нарисува един портрет. А аз не съм от тези все още. Но имах един познат, който казва, че това се учи. Така че има надежда. Може да се научи да. Един ден. Да, аз като виждам, ти така много обичаш да експериментираш със себе си, че би започнал да рисуваш и портрети и да се превърнеш и в така успешен художник, както си успешен поет. Има една такава много тънка линия в книгите ти, моите наблюдения, разбира се, такива, в което обръща специално внимание на възрастните хора. Заговорихме всъщност за това нещо. Да. За празните прозорци, празните врати, въобще това всичко се зароди от носталгията ти към Благоевград или просто имаш някакъв сантимент към наистина корените, към хората, които са ни създали? Ами може би и двете, може би и двете, защото Благоевград за мен е много така... Това е моя град и ми е много на сърце. За жалост не сме в много добро положение в момента. Да, и всякъде е така. Щом казва, че сме в града с най-низките заплати. Но се надявам да се оправят нещата, да... Искам да стане в Благоевград като един кошер с пчели. Да, какво хубаво определение. И всеки да работи за доброто на града ни. Всеки да работи. Така ми се иска, така си мечтая да стане дано, това. Дано просто да се случи наистина. То зависи от нас, от всички нас зависи, които трябва да работим за това нещо. Да. Няма как да очакваме някакво чудо да ни сполети. Нали? Всеки един от нас трябва да даде малко. Ти си започнал, ти си тази част, защото наистина всички се нуждаят от култура, от поезия. Да. Всички ние трябва да храним предимно душите си и след това, разбира се, телата си. Питах се да намеря... Един текст, в който наистина така ме впечатли тази сила, тази мощ и заряд, с който пишеш за възрастните хора. И наблягаме на тази тема, защото и ти самия каза, че в последно време сякаш те са забравени. Все по-рядко мислим за тях. Да. Все по-често обаче ги изоставяме. Да. В абсолютно всички смисли на думите на този израз. Не мислим за възрастните, не само по отношение на пенсиите, ай като ти сам знаеш, всички заминават в чужбина и остават роднините и родителите така, си тук. Това е нещо много... И точно поради този повод сетих за този текст, съжалявам, че не мога да го намеря. Разбира се, просто звучеше така, едни тъмни прозорци, но не мога да го намеря. Но така, нищо, ти знаеш за какво става. Да, просто да. Така, че просто ни разкажи ни как въобще искаш да се докоснеш до тая мистерия. Ами не знам, старците ме изумяват още от най-малък, а и аз по принцип винаги съм дружал с хора по-големи от мене. С Ставри Карамфилов. Да, това е другата тема, която искам да обсъдим за твоя ментор, да, Ставри Карамфилов. Да, той е много,
той много ми подкрепяше, редактираше стиховете ми, даваше ми насока, кое може да стане по-добре. Също имаше едно момче от Белградчик, Анатолий Методиев, на него изказвам благодарност. Той също много ми помагаше, отделяше ми време. И Рики, естествено, Гроздан Готев Рики. Той ми е кръстник на мене, по принцип. Значи имате силна духовна връзка. Да. И той много ми помага, като имам нещо да го питам, да нещо да ми помогне, винаги се отзовава. Хубаво чувам имам да хора, има такива приятели. Имал съм щастието да имам добри приятели. И те са ми помогнали по един начин. Вярвали са в мен. Най-важното е някой да застане за тебе, да повярва в тебе. Да. Защото има хора с изключително изкуство, но просто никой не вярва в тях и това изкуство си стои някъде по рафтовете. Няма кой да им подаде ръка и да им даде тази сила, от която имат нужда. А мен ме отвръщава това, че всичко е комерциално в нашия живот. Всичко е, примерно, като погледнеш телевизионните канали, са винаги едни и същи хора там. Няма развитие. Да. Са винаги едни и същи. Едни и същи лица, познати, говорят за едни и същи неща, по едни и същи теми, в едни и същи телевизии. Да, за съжаление. Точно така. Има нещо подобно. Разкажи ни сега за проекта с Таври Карамфилов. Ами проекта, това беше едно стихотворение, което Таври беше написал преди 20 години, още при заминаването си на Америка. И той искаше това да го филмираме, като насложим кадри, как той прави някакви неща. Идеята беше да е се едно затворническа килия, но нямаше откъде да намерим. Да се здобиете с такава килия. Да, и Импровизирахме и някои го харесаха, някои не го харесаха, някои дори му се подиграваха, но за мен се получи добър проект. Вероятно тези, които не са успели да видят дълбокия смисъл. Да, да. Таври беше изключителен човек и просто много ми липсва. Аз съм си го закачил на стената да го гледам. То липсва на всички. Да, и много съжалявам, че така остана нереализиран последните му проекти. Толкова много искаше да постави Хамлет по свой си начин. Я разкажи за Хамлет. Ами, ти си снимал по някакъв начин, може би аз не знам дали имам правилна информация, опитал си се да снимаш. Ние искахме да снимаме монолозите на Хамлет. Така. С Таври. Таври да играе. Аз да снимам. Искахме да ги направим, но просто не ни остана време. Той си замина светла му памет и така. Хубавото е, че си успял да се докоснеш до такъв човек получил от него ценни уроци, които нали, не отвсякъде можеш, разбира се, да получиш. Той ще остане завинаги в сърцата на много хора. Само, че нашия път продължава. Да. Твоя най-вече. Как се чувстваше на представянето на дебюта на книгата? Вече си известен. Известен, а? Еми да, известен. Пишат за теб. Каним те в предавания. Да. Даваш автографи. Значи си известен. Надявам се да не се променя. Надявам се да си остана същия. Аз съм сигурна. Сигурна съм, че славата не променя изначално хората. Да. Представянето беше много добре. Еми Канайкова организира всичко по перфектен начин. Благодаря на нея, благодаря на художествената галерия, че дадоха пространство. И въпреки пандемията, имаше около 20-20 няколко човека, които дойдеха и ме уважиха, за което съм много благодарен. Просто виждаш кои сте хората, които те уважават. А не само на това е показателно, че все още хората имат нуждата от тази духовна храна. Да чуят, да видят, да се насладят на думи, на стихове. Поезията е много сложно изкуство и не е четено от много хора. Да. Просто защото не всеки може да последва ритъма на думите, а и не всеки може да го разбере. Затова отбрани хора четат поезия. Затова и свещените книги, те по някакъв начин са написани подобно на поезия. Да, нали, стихове, да. И не всеки харесва поезия, но тези, които харесват, наистина харесват и я ценят. Така че дори 3-4 човека да оценят, пак е добре, а и никой да не оцени. Ти си я написал за себе си. Книгата вече е факт, което книгата е, нали, е факт, да. Най-голямата победа за теб. Тази книга я има вече на пазара, представена е по изключително добър начин. Точно така. И според мен е още нещо, което лично мене би ме накарало да се гордея със себе си, е, че тази книга някой е оценил. Някой е прочел, някой е разбрал, някой е вникнал в нея и се опитал по някакъв начин да усети душата ти, да усети това, което е вътре в теб.
Благодаря ви. Ами, аз много се радвам на нашия разговор. Радвам се, че има такива хора, млади, амбициозни, които са готови да се разкрият, защото ти дълго време си таил това нещо, разбира се. Но все пак си събрал смелост да я представиш на всички тази книга и да запознаеш всички нас, да ни доставиш това удоволствие да прочетаме хубавите думи. Благодаря ти за участието. Сега ти давам снимка на нас двамата, много сме хубави, да напишеш своето послание към екипа на телевизия Дартс. Добре. Можеш да използваш бялото поле отпред или отзад, както тук те отзад да напиша. Нали, знаеш, за артистите няма правила и рамки. Важно е да е написано от сърце. Имаме албум, в който съхраняваме всичките си снимки с гости, да, участвали в предаването. Аз съответно продължавам тази традиция, изградена с годините. Да се подписвам ли? Разбира се. Нали вече си известен, автографите трябва да валят. Би ли прочел какво си написал или остава за нас? Написах: нека винаги поезията намира пристан при вас. Ох, че страхотно. Ами много ти благодарим. Благодаря ти още веднъж за това участие. Дано повече такива хора да оценят Благоевград, да се върнат и да дават все повече на Благоевград. Дано. Така завърши това издание на предаването на Чаша вино. Не ни пропускайте и следващата седмица обещавам да бъде вълнуващо. Вината и просекото на Веско Вадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Веско Вадо е отдал и посветил голяма част от усилията си с страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Веско Вадо. Хилядолетна култура в една бутилка.